Резултатът е дупка в асфалта. Некадърни терористи. Агентите идват. Да идват и да си ги взимат. Кой викна Оптимус Прайм? Лейтенант, чакай. Чакай. Видя ли? Видя ли? Виж, имам няколко кадъра от надлеза. Ето. Виж. Не е бомба. Слушай. Сферата. Излезли са от нея. Говоря ви за това над 30 години. През 84-та година двамата бяха там. Трябва да ги видя. О, Брайан, бил ли си? Знаех си. Чакаме национална сигурност. Щом дойдат, поемат случая. Едва ли ще търпят пияници с мания за роботи. Не искаш ли упойка? Не. Не спори с нея. По-лесно е. Да. Предплатих Генисис и ще се свали веднага, щом броячът стигне до нула. Няма да чакам на опашка. Знаеш за Генисис? Откъде? Какво представлява? Ще ти звънна. Операционна система ли е? Какво прави? Прави всичко. Ще свърже телефона ми с таблета ми, с компютъра и с колата. Целият ми живот ще се качва в интернет, денонощно. 100% свързаност. С какво? Извинете ни, ако обичате. Ще давате обяснения. Ти коя си? Твоите отпечатъци не са в системата. Лицевото разпознаване не намери снимки от шофьорска книжка, паспорт, социални мрежи или студентска карта. Невъзможно е. Ако не присъстваш в системата, не съществуваш. От друга страна, твоите отпечатъци дадоха резултат. Кайл Рис. Интересно. Преди 2 месеца Кайл Рис се е сбил в мултиплекс. Родителите му побеснели и дали да му снемат отпечатъците. Родители? Родители. Кайл Рис е роден през 2004. На 12-те. Разбира се. Значи и още са живи. Да. Едва ли ще кажат, че си синът им. Но отпечатъците съвпадат. Нали? Това е същият човек. Не е остарял. Откакто го видях през 84-та. Тя също. Помниш ли ме? Бях млад. С повече коса и по-малко... Спаси ми живота. Бях полицай в Лос-Анджелис. Кои сте вие?